отново добро утро. И да, днес е прекрасен ден, защото аз реших така. Надявам се и ти да решиш да имаш един прекрасен ден. Днес ще споделя една безценна и много лесна за направа в домашни условия рецепта с теб. Ще ти представя още един такъв продукт, още едно такова растение, което наистина е безценно и за него Мария Требен, знаете, прочутата лечителка и билкарка, казва, че ако хората знаеха каква е силата на това растение, те не биха засаждали нищо друго освен него. Сега ще ти разкажа за безценната коприва. Да, копривата, която като че ли ние подценяваме и като че ли недооценяваме до край нейната изключителна стойност. Копривата на първо място ще ти кажа, че е много по-силна от спиролината като състав, като характеристики и качества. Знаеш, спиролината, за нея много се говори, това са онези зелени водорасли, които много хора добавят към своите смутита, фрешове и, разбира се, салатки, кой както харесва. Но копривата е нещо, което расте на наша територия, по нашите земи, и това я прави многократно по-ценна. Копривата, освен това, е силно алкална. Тя алкализира средата в организма. А знам, че алкалната среда е здравословната и лечебната среда. Говорили сме за киселинна и алкална среда. Може би е добре да направим едно клипче специално за това, но някъде по-нататък, за да не отнема много от времето днес. Но така или иначе, само ще ти кажа с две думи, че киселинната среда е средата, в която се развиват всички болести, вируси и микроби, а алкалната среда е здравата среда на тялото. Така че копривата, силно алкална, силно алкализираща средата в организма. Тя има витамин С два пъти повече от лимоните, забележете. Тя има витамин А дори повече, отколкото прочутият носител на витамин А – моркова. Копривата е пълна с желязо и желязото е един от елементите, който обикновено през пролета е с леко намалено съдържание. Копривата има в изобилие от него, от желязо, и в нея има толкова много микроелементи, за които аз дори всичките няма да се сетя да ги изброя, но те са безценни. Рецептата, която ще ти предложа днес, е изключително лесна. Повтарям, лесна. Аз съм човек, който не разполага с времето си. Знаеш с колко много неща се занимавам, знаеш, че съм родител, освен всичко останало, че пътувам, че правя толкова много разностранни неща, но аз намирам време всяка пролет да си подарявам на тялото този еликсир, това алкално вълшебство в моето тяло. И сега много бързо ще ти обясня и много лесно как да си приготвяш този еликсир от коприва в домашни условия, за да подсилиш организма точно в този период, когато той има нужда малко да се засили имунитета, малко да се повиши тонуса, малко да се повишат жизнените сили на организма. И още нещо ще ти напомня във връзка с копривата. Спомни си за попай моряка. Попай моряка консумираше спанак, нали си спомняш? Е, копривата и спанака имат изключително подобни съставки. Аз вярвам, че спанака го използваш в твоите зеленчукови фрешчета. А копривата сега ще ти обясня как да я пиеш. Показвам веднага. Първото нещо, което искам да ти покажа, е копривата, която аз си купувам. Нужна ти е равно количество корен от коприва и равно количество листа от коприва. Аз лично си ги набавям от една билкова аптека в Пловдив, която познавам много отдавна и чието неща са изключително добри. Сигурна съм, че във всеки град има прекрасни билкови аптеки, или пък можете сами да си набавите корена, който е бял, и листата на копривата. Ето така, аз ги смесвам в един буркан. Ето така изглежда сместа, за да ми е по-лесно и за да не губя време сутрин, когато реша да си приготвям сместа. От тази смес, така приготвена и разбъркана, поставям две пълни лъжици в
500 мл. Вода. Имам си една специална съдинка, която знам точно колко е и дори не ми се налага сутрин, когато стана, да измервам 500 мл. Вода. Аз знам, че те са половината от моя съд, който съм избрала. Значи слагаме две лъжици от сместа в половин литър вода. Оставяме да заври. Ври 4-5 минути, не повече. След което изключваме котлона. През това време аз си взимам душ, обличам се, приготвям се за деня. Трябва обаче сместа, след като сме свалили от котлона, да остане заедно с съдържанието вътре 20 минути. Аз си навивам алармата за 20 минути и докато си взимам душ, си обличам дрехите и се приготвям, за да тръгвам за задачите през деня, копривата престоява в съда. След което ме чака една чаша с цедка, прецеждам сместа, тя от 500 мл е останала точно толкова, една ето такава чаша. И понякога, когато нямам възможност да се изпия в къщи, защото много често ми се случва да нямам време да се изпия копривата в къщи, вместо в чашка я пресипвам в един термос. Директно си взимам термоса с мен и докато пътувам към задачките, които имам, си изпивам копривата. Всъщност е много лесно. Трябва ти просто да си набавиш корен или става в равни количества, да ги разбъркаш в някакъв съд, за да не ти се налага всеки ден да го правиш. Аз лично си имам една точно определена, показах ви съда, в който всяка сутрин знам точно до къде да си налея. Само първите два пъти премервам точното количество, след това на око много бързо две лъжици слагам, завира, изключвам котлона след като заври, ври 4-5 минутки, престоява 20 минутки, засичам си с алармата на часовника, прецеждам и отварата е готова. Много е лесно, наистина е много лесно, след като аз го правя, със сигурност ще имаш време и ти да го правиш, а пък и тук става въпрос за теб и за твоите попайски сили. Сега ще ти разкажа още нещо много важно, защо съм толкова уверена в тази рецепта и всъщност как я открих. Преди 7 години и половина, когато носих в себе си моето дете, бях бременна и знаете, когато момичето е бременно, всеки месец се правят кръвни изследвания, за да може да се следят всички показатели на човека. Точно през пролета, когато дойде пролета, моята лекарка ми каза, че нивата на хемоглобина ми са слязли под нормата и ми предписа, разбира се, желязосъдържащи таблетки. Аз, разбира се, си ги купих, те се дъвчат, хапнах една, аз обичам да опитвам всичко преди да реша, че то не е за мен. Усетих един невероятен железен вкус в устата си и реших, че не бих искала да причинявам това на себе си и на детето си. Тогава открих тази безценна рецепта. Започнах да я правя всеки ден. И искам да ти кажа, че само за един месец, без да правя абсолютно нищо друго, само за един месец, на следващия път, когато бях, за да ми вземат кръвни проби, нивото на хемоглобина ми вече се беше качило в нормата. Тази рецепта е изследвано работеща. Ако имате нисък хемоглобин, ако по принцип сте леко анемични, със сигурност я препоръчвам на момичета, които са бременни. И със сигурност я препоръчвам всяка пролет, за да възстановите силите си, за да възстановите железния баланс в организма, за да си дадете всички онези прекрасни съставки, микроелементи, които има в копривата. Ще пусна по-късно след обед една статия, която съм написала за копривата. Там има още малко повече подробности. Там също така ще има и рецептата описана подробно. А твоята задача днес е да отидеш и да си намериш от някоя билкова аптека или ти ще прецениш откъде, корен от коприва или листа от коприва. Да си избереш един красив съд, в който да ги смесиш. Да си намериш една съдинка, една касеролка, в която да знаеш горе-долу колко е 500 мл, половин литър вода. И отутре да започнеш продължение на един месец. Повярвай ми,
Само първия път ще ти бъде малко сложно и странно, докато се ориентираш. Много е бърза и лесна тази рецепта, но онова, с което ще зареди организма ти, тонуса, който ще даде на тялото ти, живителните сили, които ще влее в теб, ще са абсолютно незаменими, повярвай ми, ти ще го усетиш наистина. А така че тази рецепта си струва да я запомниш, да я приложиш към себе си и да я ползваш за цял живот, защото аз лично я препоръчвам всяка пролет, много добре възстановява и енергийния баланс, и баланса в тялото на всички необходими неща, които са нужни, за да се чувстваме добре и за да преминем през този преходен период по най-лекия начин. Намирай начин да си създаваш настроение. Сега времето навън е мрачно, пали си свещички, грижи се за себе си. Точно такъв е периода. Времето ни подканя да се приберем лекичко, да се сгушим, да правим някакви прекрасни неща за себе си, защото знаеш как изведнъж след това грее слънцето и ние ще бъдем готови за онзи период, когато слънцето ще ни дарява своята светлина, енергия и топлина. Сега ти желая вълшебен, магичен и приказен ден. Аз се чувствам все по-добре, все по-сияеща се усещам от режима, на който сме в момента. Бъди щастлив и се грижи за теб всеки ден по-малко. До скоро! Чао-чао!